Защото има много хубави ресторанти в Бачково. Изворна или минерална вода? Изворна. Защо? Защото ми е по-вкусна. А знаете ли, че всъщност за ежедневна употреба е много по-здравословна? И предполагам, защото в минералната има много вещества, които когато се натрупат в големи размери не са толкова здравословни, колкото изворната, която е по-натурална. Точно така. А детето пие ли водичка? Не, още не. А кога ще започнете да й давате? Евентуално при захранването, защото няма необходимост на този етап от вода. Така или иначе, това, което приема е 90% вода и при кърмата, и при млякото за кърмачета е така. А как ще й помогнете след това да започне да предпочита водата пред сока? Просто няма да й дам сок. Умно. Добре, вие пиете ли достатъчно вода? Да, особено сега опитвам. Ето сега давам ви още една Бачково изворна, защото както споменахме, изворната вода е много по-здравословна. Кафе или вода сутрин? Вода. Първо вода, заповядайте, спечелихте. Бачково изворна. Да. Защо трябва първо да започваме деня с вода? Защото има много хубави ресторанти в Бачково. И хубави извори, откъдето идва и водата от Родопите. Родопите си родопите. Орфей, Бачково, готино.